ни, те също толкова са българи и също толкова имат нужда от това ние тук в България да знаем за тях. А що се отнася до министерските неща, има си министър-председател, има си попитайте тях. Ние в телевизия СКАТ трудно може да ви отговорим кой до кога ще бъде министър. Благодаря ви за участието. Да, говорихме за това, ако изведнъж повечето, примерно, или дори чрез нашето предаване, или ти каза, че имате намерение да направите сайт, ако повече хора изведнъж изявят желание да учат в училището, имате ли капацитет? Ние имаме една класна стая, която между да, другото тук идваме до въпроса, да, къде се разполагате. Много добре всъщност обзаведена. Имаме капацитет за примерно спокойно може да има клас от 15-20 деца в тази класна стая. Но няма достатъчно деца за момента да има един клас самостоятелен. И другия проблем тогава ще възникне с преподавателя, тъй като в момента за 30 деца има един преподавател. Но това мисля, че стига да има желаещи, може да се реализира. Може да се реализира и програмата Роден език, култура зад граница, която, за която напоследък често коментираме, също предполагам, че ще бъде от полза, защото вече се отпускат дори и средства за заплащане на учителския труд по тази програма. Да. Вие кандидатствахте ли да, тази година? Да, кандидатствахме, но само тази година точно е нашия проблем с това, тъй като миналата година спечелихме проекта, отпуснати ни бяха пари за породен език и култура зад граница и преподавателски също, но тъй като имаме малко деца, това е нашата специфика. По принцип има нови условия за отпускане на средства по тази програма и се беше казано, че трябва да има по 10 деца в паралелка. Изпреваряме въпроса, да. Аз, за да бъдат отпуснати тези средства. Много добре познавам условията в тази програма и точно това исках да те питам. Как се справяте с това изискване 10 деца в паралелка, при положение, че вие имате 30 деца в 12 паралелки. Невъзможно. Това значи да трябва да имаме 4 класа, примерно, едновременно, което е ясно, че е невъзможно. Ще поговорим пак за това. Имаме зрител. Ало? Ало? Чуваме ли се? Здравейте. Ало, здравейте. Слушам ви. Сега просто да ви питам, как стои въпроса, ако, примерно, моята дъщеря отиде да учи в Чехия? Така? На колко години е дъщеря ви? 12. На 12. Благодаря ви за въпроса. Как се казвате, прощавайте? Михаил Събев. Много ми е приятно, господин Събев. Специално за Чехия нямате никакъв проблем, защото в Прага има българско държавно училище. Така че просто в Прага специално само който не иска детето му да учи български може да има проблем, защото за разлика от този тип училища, за който говорим в момента с госпожа Рашкова и за които говорим често тези наши съботно-неделни училища, училището в Прага е държавно училище. Там децата от 1 до 12 клас учат по българска програма. По-голяма част от предметите са на български език. Така че, ако имате път към Чехия, и проблема вие къде да учи детето, просто такъв проблем нямате, защото в Прага имаме чудесно училище и аз използвам случая да поздравя неговия директор Еленко Начев, защото това е един чудесен човек. Радвам се, че има интерес така към българските училища в чужбина, защото доскоро, ти знаеш много добре, ние с теб се запознахме 2006 година. Тогава в България все още много малко се говореше. Освен тези три държавни училища, за които говорим, почти нищо не се знаеше за българските училища. И като стана дума за тези 30 деца в 12 паралелки, искаме се да разкажеш така, как точно се случва. Аз не мога да си го представя, а и казах, че сигурно ни гледат много преподаватели, обаче имаме още един зрител. Ало? Слушам ви. Здравейте. Госпожо Манджукова. Да. Много трудно се свързах от много предавания. Първо на вас искам да ви кажа добре дошла при нас, при хората. Благодаря. При народа. Аз винаги съм била при народа. Да, тук. Как се казвате, прощавайте? Казвам се Митко Иванов и съм от Варна. Приятно ми е. Много, много харесвам предаването. На
на госпожата, която е при вас. Госпожа Рашкова, преди да. Това, което беше предното предаване, госпожа пак Мечева, не да. Може. Желаем здраве. Значи другото те ще го направят, защото щом са там, на тези места и вие правите каквото трябва. Искам да ви кажа, че аз имам много книги, събирани от времето за различни класове. Mm-hmm. Значи първи, втори и т.н. Нужна ли са за нещо? Куфари. Куфари. Къде ли? Не питах, никъде не ги искат. Куфари с книги. Какво могат да направят? Те са стари. От преди 15-20 години, преди 2-3 години и т.н. Ами, за съжаление, господин Иванов, от специално учебници от преди 15-20 години, ако искаш ти отговори на зрителя. Аз първо благодаря за неговото внимание, но проблема е не само, че ние вече имаме тези материали, слава Богу, в последните години ни стъбдиха с учебници и с книги, но транспорта. Аз съм носила в продължение на години до миналата година учебници за децата с моя личен багаж от 20 кг с самолет. Родителите съответно сами. Така че тези книги на нас и транспорта ни е проблем. Как да стигнат до Женева? Още повече, че няма директен полет. А факт е, че са все пак учебници от преди повече от 10 години. Те вече не са актуални, за съжаление. И това също е проблем. Да. Това също е проблем. Аз съм го чувала и от други учители, затова исках ти да отговориш на зрителя, защото наистина е много хубаво, че нашите зрители предлагат помощта си, но не винаги може да използваме това. И въпреки всичко, аз ви благодаря, господин Иванов, за това, че ви вълнува тази тема най-много. Бях ти задала въпрос за това как протича един такъв час, примерно, в една смесена паралелка. При това едно е първи, втори, а друго е примерно 11-12. Именно по тази причина беше ме запитала също как е станало предаването между мен и госпожа Кънчева на преподаването. А мене ме беше страх да започна да преподавам сама. Това беше изключено, защото въобще не можех да си представя как може да се работи с два класа едно време. Но има, естествено, има и отрицателен момент. Това е, че можеш по-малко внимание да отделиш на учениците, когато си с два класа. Но има и много положителни моменти. Докато на ните преподавам, ако си свършили задачата, примерно първи клас е свършил задачата, която съм му дала, той слуша какво говорим с втори клас и участва. И по този начин се получава, вече като отиде във втори клас, има неща, които е чуло в първи. И това ги улеснява, като си има предвид, че за децата, които ходят по цял ден на швейцарско училище, допълнителното българско училище, все пак не е лесно. Това ги улеснява един вид. Чули се вече или по история, когато говорим, примерно, с четвърти клас за нещо, пети клас вече го е чул. Сега историята в пети клас им е трудна, докато в четвърти учат роден език и човекът и обществото. Там те има много по-кратки. И те това го знаят, това са запомнили основните неща. Сега в пети клас има повече обяснения, повече дати. И те, като говорим в четвърти, участват. По този начин си припомнят неща, които сме казали, така че става интересно. В клас винаги е интересно. Никога има и още един друг положителен момент, който така за учителя специално, който ти ме спомена в предварителния разговор. За това, че когато са малко, няма как да се кръшка. Да, това е специално, да. Това съжалявам, е че използвам тази хубава. Защото като говорим, примерно децата наистина са натоварени с швейцарското училище, особено горните класове, когато имат по-големи текстове по български език и литература, по някой път са правили опити, особено децата, които идват от България, защото са свикнали с големите класове. В голям клас, да. Тука, и примерно дойдат без да си прочитат текста и без да се подготвили. Аз винаги им казвам, къде ще ми избягаш? Съжалявам, ама вие сте двама или трима в час. Как да стане да не те изпитам теб днес? То е невъзможно. Така че те знаят това и винаги идват с подготвени уроци, защото иначе не може да се работи. Няма някой на тяхно място да работи. Примерно някой, който си е научил да говори вместо тях. Не може. Те помагат ли те по-големите, да речем? Помагат, определено има деца. Примерно тази година ми се наложи, аз по принцип се опитвам да работя с първи, втори клас, трети и четвърти, да са близко до възраст. Да се един до друг. Но тази година, поради различните програми за етост на учениците, работих с 11 и 8 клас заедно. И моята единайстокласничка, една единайстокласничка, да. Която слушаше